Дразни ли те нещо? Паднала пейка в парка, липса на места за сядане в училище, грозна стена в квартала. Повечето хора казват, така е, нищо не може да направим. Но това не е вярно. Стъпка 1. Идеята. Просто се огледай. Кое те дразни? Кое искаш да промениш? Няма лоши идеи. Всяка промяна започва с някой, който казва: "Хей, хайде да направим нещо по въпроса." Стъпка 2. Проучване. Не си сам. Другите какво мислят? Искат ли същото? Говори, питай, снимай, записвай. Колкото повече хора те подкрепят, толкова по-силна става идеята ти. Стъпка 3. Планът. Кой какво прави? Кога? Откъде ще вземем боя, инструменти, пари? Планът е като карта. Без нея можеш да се изгубиш. Стъпка 4. Действие. Тук няма теория. Тук има боя по дънките, трески в ръцете, смях и грешки. И точно това е най-якото. Стъпка 5. Резултатът. Това, което създаде, остава. За теб, за другите, за следващите. Ето това значи да си активен гражданин. Не да чакаш някой друг да оправи нещата. А да запретнеш ръкави и да го направиш сам. Пет стъпки. От идея до реалност. Звучи много, но всъщност започва с едно, че не ти е все едно. Ако не ти е все едно, ти вече си активен гражданин. Останалото е просто организация.